my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly I'm not half a man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday, suddenly, why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. I believe in yesterday. Тази вечер, дами и господа, поканих тълнативата фолклорна звезда, родена в град Смолян, израснала в музикално семейство, пяла е 12 години в детско юношески фолклорен ансамбъл Орфей в родния си град, завършва висше образование в Софийския университет Св. Климент Охридски със специалност музикална педагогика. Има много награди от чужбина и България. Учители през годините са и били Мариана Карнлъкова и Светла Караджова. През февруари младата родопчанка отбеляза своята 30 годишнина с дебютен албум Българско хоро. Представям ви следва Докатева. Сини
Еха! Честит празник, честит рожден ден на Патерица. Благодаря много, Васко. И сега си намества Патерица. Ей, как минават годините? Какво въртиш очи? Извинявай, колежката ми върти очи нещо. Ми, тъпи смешки. Няма смешки. Ама тя се замисли кога беше и тя на 30 години. Василе! Ние сме набори, ти не знаеш ли? Ние сме набори с нея, учихме заедно. Кой е набори? Оня ден я видях на някаква опашка пред Ной. Малец за пенсия. Ужасен! Напускам! Гледаш ли новините, как ще ви смеят? Фокусирай се върху гост. Фокусирам се. Рано или късно всички стигаме до Ной. И какво първи албума? Ей, браво бе! Виж, как се подковава. С възможност за по-висока пенсия, но сега сме на дневен ред е албума. Българско хоро, първи албум, нали така? Абсолютно, браво. Дебютен. Дебютен. Еми време беше, 30 години. Така е. Доста чакаха моите приятели и любители на песните ми. Така че беше време да събера 14, а между другото те вече са почти двойно повече. Песните? Да. Как да. Станаха двойно повече? Ами те просто с годините станаха много и чак сега реших да ги събера в албум. Аха. Когато вече съм много. Мисля, сега си 14 песни. Тук в албума са 14, да. Албум е в 2 екземпляра. А ти като Тупак, той като умря и после всяка година нов албум. Как става тази работа? Васко, не дей така, моля ти се, мисля, че имам предвид, да бъда още жива. Да, селектирал си 14 песни, толкова ще бъдат. Добре. Не, ще има още албуми, надявам се. Сме живи и здрави. Ама гледай скоро да е. Да не, добре. Защото сега, ако чакаме да следващия юбилей... Да може да се виждаме по-често. Еми да. Какво? Ще чакаме да станеш на 40 и тогава пак албум. Нищо другия. Момент, чакай, че тя е в клас. Авторски ли са песните? Е, не, имам дяволко авторски. Кумшията. Тихо, искам да чуя. Аз интересувам все пак от творчеството на гостите. Не говоря глупости. Имам няколко авторски песни, каквато е и песента, която чухте сега. Тя всъщност е създадена през 2017 година с композитора и музикант Иван Йосифов. С нея участвахме на конкурса Пирин Фолк и взехме първа награда. Всъщност, затова реших, че тази песен заслужава да бъде и чело на албума. Да. Текста е на Христина Димова. В албума също има още няколко авторски песни, като Дъще, дъще, по текст и музика на Елица Петрова и Твоят празник, която е и последната ми авторска песен всъщност. Тя е доста така забавна, хумористична и е по музика на Койчо Койчев, един колега, музикант и композитор. А сега песента, която изпя, е взела първо място. Да, тя взе първо място. Браво. През 2017 на Пирин Фолк. Тук само песни, които печелят грами, се изпълняват. Нали, нали, точно. Аз песен, няма награди, не ги пускаш. Въобще не я пускаме. Това е много... Еми, добре. Дъще... Ако е тази комунистична песен, откъде е инспирирана концепцията за нея? Ами тя не е толкова хумористична. На кой се подиграваш ти? Не се подигравам, по-скоро възпявам най-хубавите неща в живота и пожелавам на хората да... Възпяваш най-хубавите неща от живота. Боже, какъв живот караме ние. То е за по-скоро балада. Не. Не съм съгласна. Човек трябва да вижда и хубавото. Аз не го виждам. Еми, чуй песента. Ми добре, ще чуя с най-голямо удоволствие, че си пусна албума. Затова съм ти донесла подаръци. Ама я, чакай, напиши ми нещо. Добре. Напиши. Да, с така. С много любов, нали? Ех. А защо две неща? Кое две неща? Две сега неща, ще кажа. Еми двоен диск, тя не ти каза, не, че събрала много песни. Едното е CD, другото е USB флаш памет, което е всъщност и нещото по-различно за момента в фолклора. Колеги от поп-фолк жанра са правили такъв тип издание на своята продукция в USB флаш памет. И аз бях инспирирана, така да кажем тази хубава българска дума, от тях, за да направя и моя фолклорен албум в USB флаш памет, за да бъдем по-близо до съвременните млади хора. За първи път виждам. Признавам си, за флашка за първи път виждаш ли, Васко? А, за първи път виждам и камера, ама... Да. Говори се. Флашка в албум. Ами да. Това е бъдещето. Браво. Това е много хубаво. Ами така е. Добре. Технологиите се развиват и съответно трябва да бъдат гъвкави изпълнители. Моят първи албум беше на лент. Магнетофон на лент. Не го знам. Не го знам. Еми, къде знаеш? Ти знаеш на колко години си? Не. Не ти трябва. Не мога смяташ до толкова. Това ще го изрежда, нали? Абе, стига се. Това ще го изрежда. Това ще го изрежда. Ето, виж, написах цензура, ти с много любов. Специално за теб. Да, да. Благодаря ти. Какво ти предстои? Предстоят ми много концерти и събития. Тази година съм поканена да бъда специален гост на фестивала на Народната носия в Жеравна. Още много други събития с хората, за да показа. Народна носия, поздравления, много красива носия.
Ами това всъщност е по-скоро стилизирана рокля по моя идея. Имам моя близка приятелка, която, да, която ги създава специално за мен. И... Не е някаква от някой край? Ами не, по-скоро да, по-скоро е рокля по моя идея. Модерна, от... фолклорна носия. Стилизирана. Стилизирана, точно, да. Добре. Стилизирана. Да. С нея съм снимала и следващата песен, която ще ви представя. Тя е Костадине сине. Това исках да ти разкажа, че всъщност в албума има и песни от различните фолклорни области. Аз съм от Родопите, затова и започва албума с родопски песни. Страхотно. Като преминаваме през Пиринска Македония с няколко такива песни, любими на слушателите. Както Костадине сине, така и Ах, къде е моето любе, много популярна и обичана песен. Авторските песни, за които споменах, имаме няколко шопски песни, защото все пак живея от 10 години в София и вече шоплука ми е така на сърце и реших да направя няколко такива свикнах народни. Свикнах с темперамента. Свикнах, да. Бонже, родопчанка да приеме шоплука. Бонже, ми трудно ми беше, 10 години ми отне. Ма, чест ти прави, да виж. Нали? Има приемственост между двете области. Казваш, че ти си новатор в това с албумите. Мислила ли си, примерно, нещо да използваш там изкуствен интелект за живот и здраве, нещо по-модерно? Гледам, че вие... Ето и роклята е някаква стилизирана. Ама за какво да го използва? За писане на песни? На къде отиват тенденциите във фолклора? Аз съм изумен просто. Смятам, че тенденциите във фолклора вървят с поколенията напред, дотолкова да съхраним автентичността, да я представим по максимално близък начин до младите хора, но и да запазим тази основата, която е красотата всъщност на песните, на музиката, на инструментите. Формата се съхрани. Да, значи да. Има много е важно в наши дни хората са изгубили този момент и да търсят не само рамката, а да търсят и вътрешността на даден продукт. И аз смятам, че това е изключително важно да се завърнем към това, да гледаме изпълнителя, може ли наистина да изпълни тази песен на живо. Какво съдържа тази песен всъщност в самия си текст, чисто музикално, дали тя е адекватно изградена да. Като музикален продукт, така че смятам, че е важно не просто да правиме нещо, да го кажем, че е фолклор или да го кажем, че е поп-музика или да кажем, че е, да кажем, рок. То е важно да има и вътрешността на това нещо, основата, откъдето идва тази музика. Последен въпрос. Има ли песен от нашата народна библиотека, фолклорна, която искаш да изпълниш, но все още те е страх да го направиш? Е, тя от Родопите едва ли е страх? Аз смятам, че там са най-сложните музикални... По-скоро вярвам в това, че камъка се тежи на мястото. Бавните, безмензурни песни, които са в цяла България, те трябва да се изпълняват от хората, които са си от този край, песни, с които са израснали. Затова и аз в случая си позволявам да пея само бързи песни от различните краища на България и най-трудните такива безмензурните всъщност пея само родопски. Не мисля, че ако съм решила да изпълня нещо, да го запиша, то това ще ме затрудни, но за момента смятам да... Всичко с времето. Да. За момента това е фокуса ми. Да представям както авторски, така и любими мои песни, които наистина пея от много години, които знам от майка ми, които знам от баба ми и от учителите ми, с които съм работила и които са работили всъщност върху мен през годините. Браво, много хубава стратегия си поела. Между другото, Стивън Кинг препоръчва, когато решите да пишете книга, да изходите от лична история, а не просто сега тепърва да създавате вие някаква... С музиката е абсолютно същото. Смятам, че това, което сърцето ти иска и което сърцето ти търси, да. Това трябва да прави изпълнителя. А за това трябва да правя това, което умея, да ходя да си карам таксито. Довиждане, това беше от мене. Аз съм таксиметров шофьор. Ако се правя на водещ? Да, наистина. Много хора си задават този въпрос. А, така! Значи сега ще ме закараш до работа, нали? Ще те метна. Нали? Ще те метна. След шоуто. Забравяй също. Интелектуална криза. Костадине сине,
Thank you.